На кого принадлежи Васил Левски? Тази голяма и светла човешка личност. На всеки от нас. Защото ние сме горди негови потомци. Защото той е патрон на нашето любимо училище. Профилирана гимназия за чужди езици Васил Левски. Дали има българин, който не е учил писането на Васил Левски, не е чел Немир. Благодарение на своя ум, на гениалната си надареност като организатор и народен вожд, Левски успява да облагороди съзнанието на българското общество, да го изведе по светлия път на революционното прераждане. Организацията, която той създава, увлича цели народни пластове към голямата цел. Вековната дрямка е пробудена. Обществото се пробужда, кръщава се с нова вяра, тръгва след апостола на свободата. Това може да направи само човек с изключителните качества на Васил Левски.